И здравейте хора, в днешното видео няма да играем игри, както виждате. В днешното видео игри няма да се играе, защото аз мисля да започвам нова серия в нов YouTube канал. Но това не е всичкото отгоре. Всичкото отгоре и ето го новия YouTube канал, сега ще ви го покажа и как се пише между другото. Пише се Божидар Насков, да, това е малко странно, но ще го променя. Пише се е така. Това е другия ми YouTube канал. Ето го, между другото, ето го. Вече имам и телефон, хора, затова вече имам и телефон и ви моля да се абонирате за този канал, защото съм качил 2 видеа, но ще има и защото това ми е на телефона. Както ви казах, ще има друг канал, този ми е гейминг канала, а другия ще бъде така, ще се пише, така че хора, не мога вина, защото имам YouTube канал, но просто иска да се сменя канала, защото таблета не знам, защото игра от таблет и снимам от таблет. Ако се питате с коя програма, просто се запис на екран. Но за всичкото отгоре научих се да снимам от телефона и вече кога снимам от телефона, качвам го в YouTube, така че моля ви, абонирайте за канал ми, ето така изглежда картинката, може да я видите. Абонирайте се и гледайте новите видеа. Аз няма да ги показвам, защото са тайна. Ето ги тук. В шорото и това видеоклипове съм качил 2 части. Ако искате трети част, абонирайте се, преснете лайк бутона и се абонирайте и за двата ми канала. Така че това ми е новия канал от телефона, между другото. Имам телефон. Марката му е Xiaomi. Но не всичко това ми говори. Трябва да се абонирате първо, защото ще има доста яки видеа, няма да е само на игри. Ще бъде на доста яки неща и не това само коста. Между другото, ако искате да... Скоро искате ли да правим видео как карам етическата ми тротинетка, но не на таблета, да, на телефон. На други ми канал, на този, който го виждате. Защото това не е мое, ето го мое. Това е това, който сега ни качвам видео. И съм объркал името. Добре хора, ще се върна след малко. Хора, както знаете, аз от тези неща качвам видеа, че някой път рискувам и качвам в училище, но правя всичко заради вас скоро да има забавления, но този канал вече няма да ми е важен, защото имаме и този, който не лъжа, ако искате вижте, това е моята снимка, хора, ако не мога да видите, моля ви, абонирайте се и ако искате да качвам видеа и в TikTok, ще оставя долу в описанието линк в моя TikTok. Ще оставя просто в коментарите, ще напиша профила на TikTok ми и готово. И ще качвам някои тиктоци в шортовете, но не само това. Някои тиктоци ще ги качвам в шортовете. Искате ли да направим видео, където карам моята тротинетка, но само че ето този човек да ме снима. Ако не го знаете, това е братовчет ми Емчо, не големия де, околен компарихме видео, другия. Направихме 2 видеа с него, 2 части, но ако искате трета част, моля ви, се абонирайте за този канал и всичко направете по силите си, защото искам да е забавление, стил забавление. Не искам да изваждам пари от тези неща или каквото и да е. Ако се чудите къде е тази къща, в неговата, аз съм си в моята вкъщи. Съм в училище в момента, ако се питате. Но моля ви, абонирайте се и пишете в коментарите и искате ли да направим видео на тротинетката ми, как ги карам, да направим ревю, но това няма да е скоро, защото възникна някакъв проблем при тротинетката, по-скоро няма да мога да ги направим днес, така че може лятото, до тогава лятото да направим видео и ревю на тротинетката и някои недостатъци и достатъци. Но тротинетката ми нямам видеа тук с нея, нямам снимки за съжаление, защото имам YouTube канал, нямам TikTok. Не TikTok, буквално брат ми го направи, но моля да абонирайте за този канал, опитвам се всичко, което мога и по силите си, за да
се абонирате за моят канал и да става забавление. Ако питате защо съм толкова ръшъл, контролата на кутито, ето го на екрана, моля се, абонирайте се, отидете към банката, реценете всички и ще получавате известия, когато качвам нови видеа. Но, ето тук ще ви покажа известите, само да му покажа. Хора, моля ви, абонирайте се, ще го правя заради вас, разбирате ли? Моля ви, абонирайте се и ще качвам и в двата канала много страшни видеа. Моля, искам да се абонирате, да пръсте лайк бутона и да пишете в коментарите какво видео искате, само че не вътре, а навън. В този канал напишете коментари. А от мен, чао!